Правото с посвети у нас в 8 сутринта. България отбелязва националния си празник с тържества в цялата страна. Честваме 143 години от освобождението. Заради пандемията официалните тържества на връх Шипка бяха отменени. Въпреки това много хора от ранни зори се изкачват до знаковия паметник днес. Президентът и върховен главнокомандващ на въоръжените сили Румен Радев ще отдаде почит пред паметника на българските опълченци и руските войни, загинали за свободата. Председателят на Народното събрание Цвета Караянчева също ще участва в отбелязването на освобождението на България 3 март в Габрово и на връх Шипка. А в София пред паметника на незнайния воин с тържествена церемония ще бъде издигнато националното знаме. По традиция кулминацията на тържествата е на площад Народно събрание с тържествена заря проверка. Премиерът Бойко Борисов поздрави българите по случай националния празник. На Facebook страницата си Борисов пише: на днешния тържествен ден, в който отбелязваме 143-та годишна от освобождението на България, честваме възстановяването на българската държавност и дълбоко се прекланяме пред героичната саможертва на всички, които дадоха живота си за свободата на отечеството. Спомняме си също с гордост за онези възрожденци, революционери и просветители, които с вяра и себеотрицание напътстваха българския народ в неговото духовно и политическо израстване към силна и преуспяваща нация. Несломимият и борбен дух на предците ни продължава да живее дълбоко във всеки от нас и да бъде нашият непогрешим компас за просперитета на страната, пише още премиерът. И към разпространението на коронавируса у нас, 2403 са новите случаи на COVID-19 при направени 14563 теста. Процентът остава висок, 16,5 от всички изследвани са били с положителни проби, увеличава се броят на пациентите, настанени в болница. 5009 са хоспитализираните, а 423 са в интензивни отделения. Излекувани са 1781, но 83 не са преборили болестта. 20233 души са вакцинирани през последното денонощие, така общия брой на поставените дози е 243772. Италия удължава ограниченията срещу разпространението на COVID-19 с още месец до католическия Великден. До 6 април остава забраната за пътуване между италианските области. Училищата в най-рисковите зони преминават на дистанционно обучение. Мерките влизат в сила от 6 март. Две общини от провинция Залцбург в Австрия налагат 14-дневна карантина на жителите си. От четвъртък всички лица над 16 години ще имат право да напускат пределите на общините само след представен отрицателен тест срещу коронавирус, направен не по-късно от 48 часа. Междувременно от 1 март в австрийските аптеки започва раздаването на безплатни бързи тестове за COVID-19, с които всеки може сам да провери дали е заразен. Жадните за култура жители на Франкфурт вече не страдат толкова заради затворените концертни зали. Любителите на класическата музика могат да си поръчат концерт, точно както се поръчва пица. Членове на филхармонията във Франкфурт изпълняват мини-концерта на стълбището пред домовете на хората при спазване на социална дистанция. Той е с продължителност между 7 и 10 минути и е безплатен, като разбира се, даренията са добре дошли за музикантите. Останете с празничната ни програма на днешния 3 март. Вижте след секунди прогнозата за времето. Честит празник, уважаеми зрители! Вие сте с прогнозата за времето на Българската национална телевизия. Много променливо ще бъде времето в близките дни, типично за месец март. След рязкото застудяване ни очаква съществено затопляне, а през уикенда отново сняг. Днес ще бъде слънчево с повече облаци в източните райони, където ще бъде и ветровито. Следобед ни очакват стойности от 12 до 17 градуса, малко по-ниски по Черноморието около 10 градуса, а в София около 14. Слънчево ще бъде и в планините, но и ветровито. Ще духоумерен преди обяд и временно силен вятър от север-северозапад. Максималните температури значително ще се повишат и в курортите ще са от 1 градус на Леко до 13 градуса в Банско. На Боровец и Пампорово около 5, а на връх Шипка около 4 градуса. Такава е прогнозата за времето. Приятен ден!